Предприятието за боеприпаси в Русе бива разигравано на рулетка. Кой ще го получи? Това смята председателя на синдикалната структура на КНСБ в завода Диана Георгиева. Според нея, отнемането на лиценза е свързано с желанието на наднационални компании да вземат предприятието, което е водещо в оръжейната промишленост. Някои икономически групировки, интереси или които аз не мога да знам, по всяка вероятност са се заинтересовали от него. Но аз питам, защо тези, които сега проявяват интерес, не проявяваха интерес, когато всички бяхме без грам пара, когато трябваше да режеме доживо и на всеки трима човека трябваше да се съкращават двама, за да остане един и да оцелее тая фабрика. Къде бяха те до сега? Че сега на готова подредена маса, с изобилие на нея, всеки може да седне. Синдикалистите са обезпокоени от това, че в момента всички служители в завода работят под стрес, тъй като не знаят какво ще се случи с тях. Продължава и подписката в защита на предприятието. А този стрес, на който са подложени нашите работещи, не е ли действително заплаха за тяхното здраве? Защото под стрес с взривен материал не искам да се повтарят някои лоши събития от последните години, особено и в други предприятия и така нататък. Синдикатите са категорични, че ако лиценза на военния завод не бъде възстановен, работниците ще излязат на стачка.